Събудих се с доста горчив вкус. Има нещо в мене, което ми казва, бе, тук работата не е честна, неправдиво е това, което се случва и много ми се иска да поговоря с момичетата и да видя и те как се чувстват. Вале, ела да видиш нещо. Чакай, сега съедам. Искам ти покажа отметките в книгата. И сега ще дойде. Чай да видим тази нялна машина, дали е изправа. Да, мисля, малко ще е така. След събитията от изминалата нощ, обстановката в имението е ужасно тегава. С момичетата само си разменяме погледи и то доста неприятни от тяхна страна. Почти никой не си говори с мен, разминаваме се в коридорите, без добро утро, коментари, гледане на кръв, даже някой разправи. Учат се как да се целуват. Виждаш, на целувката са го оставили. Да. Всичко е много интересно. Кой ли бачел преди тебе? Да, чакай. Чакай. Така е доста интересно. За любовта. Сърцето, целувките. Чакай да видим. Някое ритуално убийство дали има. Розата. Поведението на Валерия достига някакъв праг на търпимост при мене, който по принцип е висок. Като цяло въобще не искам да ми е в обсега, но тъй като не мога да си го избера, това, което избираме е пасивност. Въобще не искам да обръщам внимание, за мене нея е няма. Така или иначе не ми е разказала една интересна история и нещо, което не включва животни. Аз обичам животните, но повече обичам хората. Ще си го ти интересно. Обичам целувките. Дока всички ги обичат. Нали? Ама не всички ги получава. Кой повече, кой по-малко. Да. Те сами твърдят, че забелязват как ме гледа Евгений на церемониите, на коктейлите. А сега, като се случи така, бяха толкова възмутени и очудени, все едно е нещо, което няма как да стане в други условия и се е случило само, защото съм отишла на парти да го прекъсна. Ай, аз ще ви чакам да вам. Не мисля, че с Валерия има много за какво да си говорим. След тази грубянщина, която направи към всички нас, просто не я искам около себе си. Ето на стейшна. А, ето вълбата. Не, аз си намерих за целувката нещо интересно. Някой друг урок да взема. Много ми е интересно да видя как тя ще продължи да се разобличава, без да иска. От това миловидно лице понякога наистина излиза звяр. От тези красиви ръце излиза с груби жестове. И те често са насочени и към Евгений, само че той явно не ги забелязва. Аз съм тук и наблюдавам, аз съм добър наблюдател. И когато нещо не е правилно, ставам и го заявявам.